Здравейте, приятели! В началото искам да ви честитя коледните празници. Честита Коледа! Пожелавам ви доброта, святост и красота да изпълват дните ви. След Коледа идва Нова година, празник, който очакваме със същото нетърпение. Дните ни са изпълнени с много приятни емоции. Със същото нетърпение чакаме Нова година, но нека изпълним всеки един ден, всеки един миг с красив спомен, защото това е което остава и което ще ни топли в бъдещето. Бъдете добри и направете вашите дни и на вашите близки незабравими, запомнящи се. Дано незабравима и запомняща се за вас да бъде и днешната ни среща. Вижте какво сме ви подготвили за нея, какъв е нашият подарък към всички вас. Сая вечер. С тази песен на фолклорна група Доспат към Народно читалище Иван Вазов, град Доспат, ще започнем днес. Същата група ще чуем с Стани ми синко. В рубриката Откритие ще ви представим ансамбъл Румах Ангкунг и Шанкар Аунда Поспита, град Джакарта, Индонезия. Игри от Шоплука. В този брой на Балкан Фолк ще видим композицията в изпълнение на танцов състав Хорищенци към Народно читалище Дружба 1870 град Хармали. Днес ще чуем и две родопски песни. Овнюл пее Мариана Евтимова от Чепелари и Тодор Самайци Оплака изпълнява фолклорен ансамбъл Орфей към Народно читалище Родопска искра 1880 Чепеларе. В финалната част на предаването ще вместим откъси от четирите песни, включени в класацията Песен на месец декември. Започваме с изпълнение на фолклорната група от Доспат. Съставът има невероятен фолклор. Преди да го слушаме, ще ви кажа, че в четвъртото издание на Световния шампионат по фолклор изпълнителите спечелиха златен медал и титлата Световен шампион по фолклор за 2014 година.
среща и тук в град Обзор. Не сте били на тази сцена и в този град. Как се чувствате в днешната вечер? Да, наистина, ние не сме били в този град и на тази хубава сцена. Чувството е невероятно, настроението е приповдигнато, високо. Участвахме в дефилето, след това се явихме на сцената. Много добре подготвена сцена, с чиста апаратура, микрофони, озвучаването беше чудесно, организаторите прекрасни и ние нямаше нищо какво да направим друго, освен да пеем хубаво. Историята на нашия състав е дълга, от преди 30-40 години има зародиша, но тя всяка година се обогатява с все млади и млади хора. Възрастните предават опита на младите. Ето, тази вечер сме свидетели как се получи един чудесен синхрон в песните. Видяхме публиката ни аплодира много, предполагам и журито, защото получихме много награди и златен медал. Затова сме много доволни на приятелите, на организаторите, на журито, на всички. Защо е важна тази преемственост и колко е важен фолклор за оцеляването на една нация? Много е важен фолклора, традициите, обичаите за оцеляването на една нация. Без това аз не мога да си представя един народ, що за народ може да бъде без традиции и обичаи.
Готови ли сте сега за едно екзотично изживяване? Ще ни го поднесе състава от Джакарта, Индонезия. Той впечатли всички нас от екипа, публиката, журито в последното издание на Черноморския събор с невероятната си музика, песни, танци, костюми, ферия от всичко това беха изпълненията на нашите нови индонезийски приятели, с които срещаме и вас следващите минути. Съставът, това, което пропуснах да ви кажа, е, че стана носител на гран-при Златен Орфей на Черноморския събор, който се проведе в началото на месец септември. Thank you.
Indonesia. We are from Indonesia. Ние сме от Индонезия и представяме нашата култура, оригинални музикални инструменти и танци от Индонезия. Ние имаме подкрепата на нашите министерства на образованието, културата, младежта и спорта. Тук ние представихме Анклунг. Анклунг е един от традиционните музикални инструменти в Индонезия, направен от бамбук. На 16 ноември 2010 година Анклунг беше признат от ЮНЕСКО за световно нематериално наследство. Това е оригинален инструмент от Индонезия. Indonesia, South Asian country, and Indonesia has... Индонезия е азиатска страна и в нея има много култури. Всеки район, всеки град има различна култура и наистина това е много-много специално. Имаме 1700 острова. Това прави Индонезия страна с богата култура. Културите са много и облеклата също. Това е от Макасар, това е от Джава, ето и Калимантан Папуа. Надяваме се, че ще дойдем пак при вас за участие в световния шампионат по фолклор. Предполагам, че останахте очаровани от изпълненията на състава от Джакарта, Индонезия. Сега обаче се връщаме към българския фолклор. По обичайния начин ще го направим с хубави танци. Те са от Шуплука. Вижте кой ги изпълнява. Сестрени, сто мешарени, на пътя стежна и ванчо.
Видяхте състава Хоришенци, а хореографията на изпълненията беше на Галина Христова. Сега продължаваме с песни от родопския край. Thank you.
Още 4 песни ще звучат в края на днешното предаване. Те имат по-особен статут, защото участват в класацията ни Песен на месеца. Слушаме песните, които се конкурират за първото място през декември. Това са нашите 4 предложения в класацията за декември 2014 година. Сега е ваш ред да гласувате за своята любима песен. Направете го на телефон 062-62-34-64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенски код
5004, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Пишете ни и в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Весело посрещане на новата 2015 година, приятели!